Нероден Петко или какви хора има по света? Живял някога един старец на име дядо Петко. Той си имал бабичка Станка и дъщеря Пена. От заран до вечер дядо Петко работил по нивите, а жените шутали вкъщи. Но веднъж... Пено! Да, мамо. Яла веднага. Чакай малко, имам работа. Идвай, ти казвам. Идвай, мамо. Ух, тая моята дъщеря, все с глупости се занимава. Пено! Какво има, де? Що се бавиш толкова? Ида! Слизни долу в мазето и ми донеси една паница с боб. Ай, по-жива, че баща ти и сега ще се върне. Добре, не съм приготвила още вечерята. Добре, де, мамо. И... Уф, ух, ти студено. Къде го държи пък мама, той е проклет боб. Тук го няма. Я да погледна и в този шкаф. Ми няма. Мамо! Мамо! Дъска. Я каква е изгнила. За малко щеше да падне върху мен. И колко е наклонена. В избата да си играе и дъската бум ще падне отгоре му. Оле-ле, майчице, мамо! Пена, какво стана, мама? Удари се! Петко, на мама момченцето, горкичкото! И що плачеш, Мари? Мамо, нали като се оженя ще си добия рожбица? И то се знае, че ще добиеш. Ако е момче, как ще го нарече? Хубава работа, как можем да го наречем? Петко? Тъй, а като порасне и дойде да си играе в избата? Каквото е, ми така са децата, пипат навсякъде. А погледни нагоре, де! Виждаш ли таз града? Как се е наклонила? Виждаш ли? И как се е отцепила? Ще падне върху него и го отрепа! Не го отрепа! Баба, внучето! Баба! Милото вечето! Дай да му побаем, мама! Дай да му побаем, мама! Да не го пращат уроки! Почудища, излезнала е света Богородичка, те отвела ручища, погледища, почудища. Петко, Петко! Стаке! Стаке, Пено! Ето, бъде! Що сте се трели тук, бъде? Какво сте сърцили? Кога оплаквате? Дали ви света да се е преобърнал? Тате, нали като се омъжа, ще се здобия с рожбица. Рано е да мислиш за тези неща. Рано, рано. Има още много хляб да издеш, докато пораснеш. Ще го кръстим на тебе, Петко. Ой, ти ли? Ами, ще порасне, Петко. И един ден ще влезе в мазето да си играе. Ами, да си играе. Ей, гледай, макъла, женския калорей. Гледай, лакой и шапки им кои. Вие чувате ли се какво говорите? Ще се мъжа. Я погледи тая дъска, ма. Я ще се откъсне и ще отрепе милото миче. Петко! Петко, Петко, Петко! Хето ли било то? Хубава работа!
Не вярвам да има някъде по-глупави жени от вас. Аз претесувате ли? Ще закува дъската. Фу, защо ли не тръгна аз по света, че да видя с очите си има ли по-глупен хора от тия моите двете? Аз представете ли? Нека първо се роди Петко, пък тогава ще му мислим. Дядо Петко турбичката, излязъл от къщи и тръгнал по широкия свят. Вървял, вървял и влязъл в едно село. Дай малко по-висок, гледайте, тук е супусна. Абе, не видя ли, че Марит на късото лъмагане? Много е тежко. Ей, хора, какво правите тук? Абе, ти не се обаждай, че не отличаш вниманието. Не се обаждай. Опитваме се да вдигнем магарето. И защо го вдигате? Абе, как защо не чистиш ти тревата, която е обвинител на зида там? Ей! Ей! Не искаме да я опасем, ама покъпто макар е много тиши. Мъчим се, нищо не става. Ела тук да ни помогнеш, е така тримата да опитаме, ела. Я вземете една коса. Защо не е коса? За да окосите тревата от зида и да я дадете на магарето. Я, гледайте, как не се сетихме, бе, то било много лесно. Лесно я, да бяхте помислили малко и вие щяхте да се сетите. Хайде, останете си със здраве! Добре. Господ да те поживи! Добре, хайде! Хайде на добър път! Не след дълго, дядо Петко стигнал до една поляна, на която растяло голямо дърво. Ей, човече, спри се! Не виждаш ли какво правиш? Махай се от тук, че ми пречеш! Ей, боже, какви ли хора има по света? Погледни! Кво, тебе ли да гледам? Режеш кола, на който си седнал! Ай, голяма работа! Слушай, що ли си гледаш пъти и не се бъркай в чужди работи? Ще правя това, което си искам, ясно ли е? Е, твоя воля! Само ти казвам да димаш. Е, пак ли си? Оле! Майко! Умирам! Говориш, аз като ти разправям, ама кой да ме слуша? Ей, твърда глава излезе. Човек от глупостта си пати. Друг път се вслушвай с това, което по-старите от тебе разказват. Продължил дядо Петко пътя си и влязъл в друго село. Там видял една къща с висок чардак. Хайде, че доскачи в гащите! Страх, моя мама, много е високо! Ти чуваш ли, скачи по-бързо, няма цял ден с тебе да се разправям, хайде! Хей, жено, чакай! Дай си полудяла! Ще отрепиш детето! Не мога, страх! Излъпни! Здравето ми взе това дете! Скачай! Скачай! Страх ме! Ох, надо ми главата, ще скачай! Чакай, жено, не го гълчи! Не ти е виновно детето! Как да не е виновно? На, уших му нови гащи! Виж какви са хубави! А той мизерника му с мизерник не ще да скочи в тях, за да го ги премеря! Чакай, скачай, тори, ставате! Чакай, жено! Че как? Е, момче, яс лез по тая стълба. А така, порека. Не слушай майка си. За едното чудо ще претребеш детето, жено. Ей, атака. Атака при мен. Я служи един крак. Дай тук. Левия крачо. Бравас. А сега е другия. Бравас. Ей. Таман по мярка ти са. Бравас. Тъй се облад гащи, жено. Лай ти, старче. Господ здраве да ти дава. Вземи тая сребърна гривна, за дето ми помогна. Хайде, сине, целувай ръка на човека. Хайде, целувай. Голям да порасне, синко. А ти, жено, друг път внимавай. Тъй, ще внимавам, старче. Остани си със здраве. Хайде. Отминал стареца по-нататък. Стигнал до един двор. Още отдалеко подочул музика. Тук май сватба има.
Чакай. От тази страна. Айде, толкова не става. Не. А ти от другата страна? Другата страна. Ами, не става. Не ще. Остава. Я. Всички стоят пред вратата и никой не посмява да влезе. Боже. Я да е. Луката не може да влезе през вратата. Ами, че не може. Какво ще правим сега? Хората. Стана тя, каквато стана. Хайде да я отсечем краката. Ти какво? Те да стои са много дълги. Краката ми. Те са си толкова дълги, колкото трябва да бъдат. Не. Виж, май ще трябва главата да я отсечем. Защото тя повечко стърчи на горния прах. Ама не си прав, мъжо. Аз мисля, че краката пречат. Ама не глава. Ето сега. Виж сега, не. Без глава човек може, но без крака къде ще мръдне? И няма сте на ръце да я носим я. Сега, гледай крак, малко ако... Какво се разправям аз с тебе, ами не отида да донесе сетирата и айде! Чакай ли нагора! Да не сте посмели да пипнете невестата! Не си навличайте Божия гняв! Абе, това откъде изниква сега? Ти пък... Бука, я сам! Сега се нареди малко! Как се нареда? Главата малко много! Готово! Леле, мъжо, какво щяхме да направим, леле? Ох, да си не жив и здрав човече. Бог те изпрати. Влизай с нас да се веселиш. Здарове ще те дарим, за дето ни помогна, влизай. Сполай ви, мене път ме чака. Колко време мина, все по света се скитам. И жената сигурно се е поболяла вече за мене. Трябва да свърне. Няма. От тук няма да се увидя. Айде. Що сте рекли? Айде. 3 дни и 3 нощи пил и се веселил дядо Петко. Но на четвъртия решил назад вкъщи да се връща. Вървял той от село на село и накрая наближил своята нива. Добър ден, Булка. Добра среща, дядо. Накъде караш тази крава? Защо се нагизила така? Караме на кума си. Тя е обречена на него. Ами жълтиците? Ей, те са за него. Ние сме богати хора, имаме много крави, много жълтици. Ей, дядо, ако ти е пътя нататък, я откарай кравата. Ох, защото аз имам работа. Бива. Ще я откарам. Ами кажи ми къде е селото на твоите кумове? Ей, там! Ясно. Жив и здрав да си, дядо. Ей, луда жена. И сега, куда е правята с крава, а? Ето това е цяло богатство. Ей, светът бил пълен с прости и неуки хора. Няма кой да им отвори очите. И аз да я карам право към къщи да зарадвам жената. Петко! Ставайте бързо! Мъжо, ти ли си? Аз съм. Бързо! Вижте какъв армаган ви нося. Нали, тати, какво е това нещо? Кой ще го даде? Все такви сумни глави като вас. Господ здраве да им дава. Ама право казват хората, тя магарията не ходи по горите, а по човеците.